Чудите се защо говоря в пухкава топка и се правя, че това всъщност е моят микрофон, но не е. Защото е много неловко и иначе да говориш, просто е така си. И сега видеото, което гледате, ще бъде за нас, двама дриплювци, понякога, които обикалят Болоня и опитват различни неща в града, както и Имола. Ще опитваме различни храни, ще казваме колко ще струва, дали са хубави. И да, останете, за да гледате какво опитахме. Почваме нашето кулинарно пътешествие още от летището на София, в което аз не знаех, че има Starbucks. Оказа се нещо ново. И решихме да си разделим една напитка, която, както може да се досетите, не беше ефтина, но кое в Starbucks е ефтино? Качихме се най-после на самолета и естествено, заради моята огромна тревожност от летене, трябваше да си поръчаме нещо мъничко. И решихме това да бъде Кока-кола и един Twix, който си го разделихме. Честно да ви кажа, цената, която излезна за тези две неща, сигурно в някой супермаркет можеше да се вземем 5-6 други, но успокояващо е. Лукса ме успокоява. Час и половина по-късно най-после бяхме на италианска земя и нямах търпение да слезна от това чудовище, наречено самолет, въпреки че знам, че е най-безопасният начин за предвижване. Това обаче не ме прави по-малко стресирана. И се запътихме към центъра на Болоня, което се оказа също толкова трудна задача, колкото и самото летене. Загубихме се и хванахме някакъв грешен автобус. И сега вървим. И е тежка жега, честно казано. В крайна сметка намерихме друг автобус и стигнахме безпроблемно до нашето място. Моята идея беше, по списък, който имах от преди 3 седмици, да седнем на едно местенце, което беше много известно в TikTok, само че работеше до 3 часа. Кой ще работи до 3 часа? Нямам никаква представа кой ще работи до 3 часа. И както може да се досетите, в Италия на всеки ъгъл има нещо интересно, затова спряхме на местенце наречено Q-Corner. Беше изключително приятно да влезнеш от горещото в климатизирано пространство. Първото нещо, което грабнах, беше вода, буквално в кутия с едно за сок, което интересен избор за дизайн. И реших да си взема бейгъл. Отделно приятеля ми си взе нещо като пица маргарита, само че не беше точно пица като име. И си разделихме New York Roll. Качихме се на влака и потеглихме. И след като стигнахме в Имола и си взехме билети, решихме да седнем на заведение, защото не можех да издържам жегата. И си взехме вода. Нямам идея колко струваше. 1,50. Да. И капучино. 1,80. Което между другото е много хубаво, много по-хубаво от нашите. Беше време да се запътваме отново към Болоня. Седнахме на някакъв ресторант, покрай който минахме. Реално атмосферата беше страшно хубава, беше такъв лъскав, с покривка, както би очаквал един човек да изглежда ресторант. И си поръчахме аперол, вода, 2 пици и тирамису, които бяха страхотни. Всички от тях бяха много добре направени. Единственият проблем е, че накрая ни начислиха 2 тирамисута, което може да си кажете, не е толкова зле, 7 евро. Освен това цялото, беше много приятна вечеря, но наистина доста по-скъпо, отколкото просто да си вземеш пица на крак. За разлика от ден 1, ден 2 започна доста лежерно. Спахме до сравнително късно, за хора, които са на почивка поне. Решихме да отидем до DM и до един от най-известните магазини там, или по-скоро верига, Coop, да разгледаме какво има там и да си вземем евентуално нещо за закуска. Там намерихме кренверчета Удис. Освен това си взехме 2 сандвича. Неговия беше с прошуто кото, а моя беше с кариди. Звучи странно беше, просто обичам да експериментирам. Реално не беше лошо, неговия обаче беше страшно хубав. Не знам защо, но просто имах огромното желание да отидем до Макдоналдс. Защото бях гледала клипчета, които бяха като италиански Макдоналдс. Има толкова различни работи. Влезнахме, разгледахме, видяхме, че има секция за бедняци хора. Това е страхотно. И избрахме някакви сандвичи и напитки, доколкото си спомням. И отидох на секция десерти, където видях пармезан. И си викам,
топ, супер! Пармезан, това звучи толкова готино. Нямаме такова нещо със сигурност. Някакъв десерт с пармезан. Взехме това, което според мен може би ще е блокче сирене, въпреки че беше при секция десерти. Нека го видим. Мирише на пармезан. Дали идеята е всъщност да го вземеш с нещо сладко и да го ядеш заедно, а не просто да си поръчал блокче сирене? Това пармезан. На здраве! Бях толкова разочарована, че трябваше да си утеша тъгата с нещо. И какво по-добро от това да си вземеш сладолед. И то сладолед, който е от Италия. Излезнахме, след като се прибрахме малко да си починем и решихме да влезем в някакъв тяхен супермаркет. Как се казваше? Нямам идея. Взехме си тези бисквитки, които ние ги имаме от името Панда Щеле. И тук има това е тяхната версия на магазина ПАМ, мисля, че се казва. И искам само да кажа, че в България тези неща и тези бисквитки като цяло струват много повече. Тук тези са евро и 40, ако не се лъжа. Пък другите, които са си Панда Щеле, бяха 2 и нещо. Което, нали, като го преобразуваше колко? 5 лева? Примерно. 5 без нещо. В България ги продават за около 10 лева. Много мислене решихме за вечеря да ядем пица от едно място и даже ни подариха чаша пуканки, което беше много найс. Все още не бях яла едно от най-важните неща за мен, когато отида в Италия, а именно паста, и нямаше как да си тръгна без аз да съм опитала някаква паста. Седнахме на някакво място и си поръчах другото най-известно, което тогава разбрах, че е известно в Болония, а именно паста рагу, нямам идея как се произнася. Беше при вечер. Трябваше да измислим какво да вечераме и, както може да познаете, отново се озовахме в нашия любим Макдоналдс. Този път реших, че искам да си поръчам нещо, което не съм си поръчвала може би от 15 години, а именно Happy Meal с играчка изненада, която се оказа този супер сладък пингвин, на който може да му сменяш стикерчетата и очите, и като цяло беше доста сладка изненада. И общо взето с това приключваме нашето кулинарно изживяване в Италия. Следващия път, а със сигурност ще има такъв, аз съм напълно сигурна, че този път ще опитаме още повече неща и ще е още по-хубаво. Здравейте хора, аз съм Слави Кошера. Днес говорим за 10 факта. Омага, пухче! Добре.